Здравейте, тиктокаджи, здравейте, колегурвечи, хади Маким, пускай кафенцето и дай да видим какво става из широкия свят. Та вчера Украина загуби още един от самолетите си F-16 и с това бройката се увеличава на 3. Та според военновъздушните сили на Украина случаят е следният. Самолетът е бил вдигнат във въздуха заради нападение с дронове и ракети от страна на Русия. F-16 е свалила 7-8 от тях, обаче според неизвестни за сега данни след това самолетът почва да губи мощност. И докато пилотът се опитва да насочи самолета извън населените места, не му е останало време да катапултира и се е разбил самолетът. Поне такава е официалната версия на ВВС на Украина. А вчера унгарският премиер Виктор Орбан обвини Европейският съюз, че е организирал парада на срама, както той се изказа за ЛГБТ похода, който се състоя в Будапеща. Поход, който малко по-късно пък се превърна в протест срещу политиката на Орбан. Знаеш, той беше забранил това шествие и беше монтирал камери из улиците на Будапеща и беше казал, че всички, които участват в нея, ще бъдат глобени. Той каза, този прайд е незаконен. Беше го забранил с мотива, че иска да опази децата на Унгария. И си е прав човека, няма значение какви наклонности имаш. Обаче да парадираш с това, за мен просто не е окей. Такъв ли си, онакъв ли си, никой не го интересува. Просто си живей там скромно и без да се напиваш на очи. Хади баки. Та тази събота и неделя беше уикендът на протестите. Такъв имаше и в Белград. Антиправителствен протест, на който са участвали над 100 000 души. Който пък по-късно събота през нощта се превърна в сблъсъци между протестиращи и полиция. Бяха ранени над 30 полицаи, над 30 протестиращи и бяха задържани над 100 души. Президентът Вучич каза, че не е спал цяло нощ от притеснение, че може да има жертви на протестите. Та това е поредният протест от поредицата, която обхвана Сърбия от няколко месеца насам. Защо? Ами заради козирката, която беше паднала на една гара в Нови Сад и беше убила на място 16 души. Та сега протестиращите обвиняват властите за тази трагедия, като казват, че това се е случило заради некачественият ремонт, който пък е бил породен от корупцията в страната. Демек едно към едно с ремонтите в България. Знаеш как е? За тази стена вместо да се използват 3 кубика бетон, там се наливат 2 кубика и айде карай там. Та народ балкански нормално. Вчера многохиляден протест имаше и в Тел Авив, Израел. Там протестиращите пак за пореден път призоваха Натаняху да спре войната в Газа и да върне в домовете си останалите живи заложници там. А аверът на Натаняху Тръмп също се изказа от Вашингтон, като каза, че още следващата седмица може да настъпи мир в Газа. Той в един свой репортаж вчера сподели: току-що разговарях с едни лица, които участват в преговорите там. И за сега имам положителни новини. Огънят там може да се прекрати още следващата седмица. Иначе още миналия четвъртък Тръмп и Натаняху се бяха договорили за план за прекратяване на огъня там. Но след като знаем Америка и Израел колко се придържат към споразуменията, аз лично не очаквам да има някакъв резултат от това. Както и да е, ще поживеем и ще видим, а до тогава живи, здрави и до нови срещи.